Сега, след като разбрахте какво е изкуственият интелект и къде се среща в ежедневието, нека направим следващата стъпка и разгледаме как той работи по различен начин от традиционната технология. Традиционният софтуер следва фиксирани инструкции. Той се държи по един и същи начин всеки път, защото програмистът вече му е казал точно какво да прави. Помислете за калкулатор или цифров календар. Те не се учат, просто следват правила. Изкуственият интелект, от друга страна, се учи от данни. Вместо да му се казва всяка стъпка, той разпознава модели в примери и се адаптира, когато се появи нещо ново. Ето защо изкуственият интелект може да предлага по-бързи маршрути, да подобрява преводите с течение на времето или да разпознава обекти на снимки. Въпреки че изкуственият интелект не мисли и не разбира по същия начин като хората, той все пак може да изпълнява задачи, които изглеждат интелигентни. Той може да открива скрити модели в големи количества данни, да прави изводи за връзки, които не са очевидни на пръв поглед, и да разсъждава, като формира прости заключения въз основа на това, което е наблюдавал. Тези способности позволяват на системите за изкуствен интелект да подпомагат много познати задачи, като разпознаване на обекти в снимки, превод на кратки изречения, предлагане на думи по време на писане или подпомагане при организирането на големи колекции от информация. Те не включват мислене по-човешки, но позволяват на изкуствения интелект да се справя с задачи, които биха били твърде бавни или сложни за традиционния софтуер. За да разберете как работи изкуствения интелект, представете си, че той се учи по същия начин, по който се учим ние, като вижда много примери. На изкуствения интелект се показват големи колекции от данни, като снимки, изречения или звуци, и той търси модели, които се повтарят. Той не разбира съдържанието, но става много добър в разпознаването на прилики. Щом научи тези модели, той може да прави прогнози, като например да идентифицира обект на снимка или да отгадне следващата дума в изречение. Сега, когато знаем, че изкуственият интелект се учи от примери, нека разгледаме процеса, който стои зад него. Първо, системата получава големи количества данни, например, много снимки или изречения. След това се обучава да разпознава модели в тези данни. След обучението се тества с нови примери, за да се провери колко добре се е научила. Когато моделът работи надежно, може да започне да прави прогнози. И с повече обратна връзка или нови данни, той продължава да се подобрява с течение на времето. Преди да продължим, е полезно да прегледаме няколко прости термина, които често ще чувате, когато хората говорят за изкуствен интелект. Тези думи може да звучат технически, но значението им е доста ясно, след като разберете как се свързват помежду си. Алгоритъмът е просто набор от инструкции, които компютърът следва, за да изпълни дадена задача. Моделът е това, което получаваме след обучението на AI система. Това е версията, която може да разпознава модели или да прави прогнози. Данните за обучение се отнасят до примерите, от които AI се учи, като изображения, звуци или текст. Моделите са закономерностите, които AI открива, като сравнява много примери. А прогнозите са резултатите, които системата произвежда въз основа на това, което е научила. При този подход системата се обучава с помощта на примери, които вече съдържат правилния отговор. Например, ако изкуственият интелект трябва да разпознава котки на снимки, му се показват хиляди изображения, маркирани като котка или не е котка. Чрез сравняване на тези маркирани примери, системата научава кои модели принадлежат към всяка категория. Този метод се използва широко в инструменти, които вече познавате, като филтри за спам, приложения за снимки, които разпознават хора, и гласови асистенти, които се научават да разбират речта ви. Идеята е проста. Изкуственият интелект се подобрява, като се учи от примери, които вече са проверени от хора. Друг начин, по който изкуственият интелект се обучава, се нарича самостоятелно обучение. В този случай, на системата не се дават етикети или правилни отговори. Вместо това, тя получава голямо количество данни и се научава да разпознава кои елементи изглеждат подобни или често се появяват заедно. Вече сте виждали този тип обучение в инструменти, които използвате всеки ден. Например, когато телефонът ви автоматично групира снимките по лица, места или събития.
Никой не казва на системата кои са хората. Тя просто забелязва кои снимки имат еднакви характеристики. Ненадзираното обучение е полезно, когато искаме изкуственият интелект да организира информация, да открива общи поведения или да разкрива скрити модели в големи колекции от данни. Той не разбира съдържанието, но може да намери структура, която хората биха пропуснали. Сега, когато вече знаете как изкуствената интелигентност се учи от примери, нека разгледаме един тип изкуствена интелигентност, който много хора вече използват, без да го осъзнават. Системите, които генерират съдържание. Тези инструменти анализират милиони примери и научават кои модели обикновено следват един друг. Когато въведете заявка, наречена подсказка, AI предсказва какво трябва да следва, независимо дали това е следващата дума в изречението, следващата форма в изображението или следващият звук в гласовия запис. Не забравяйте, това е статистика, а не истинско разбиране. Това е, което позволява на инструменти като ChatGPT, Copilot или Gemini да пишат съобщения, да обясняват теми или да обобщават дълги текстове, и което позволява на инструменти за изображения като DALL-E или Midjourney да създават картини от просто описание. Сега, когато разбирате как се учи AI, следващата стъпка е да се научите как да мислите с него. AI работи най-добре, когато подхождаме към него с намерение. Вместо да очаквате перфектен отговор, е полезно да разглеждате AI като партньор, който може да подкрепи вашето мислене. Започнете с ясно обяснение на това, от което се нуждаете. Можете да опишете на AI ситуацията, това, което вече знаете, и какъв резултат очаквате. Колкото по-ясно е вашето искане, толкова по-полезен ще бъде отговорът. А ако отговорът не е съвсем подходящ, можете да коригирате въпроса си и да опитате отново. Това общуване е нормално и често води до по-добри резултати. Помага също да разглеждате предложенията на изкуствения интелект като идеи, върху които можете да надграждате, а не като инструкции, които да следвате сляпо. Например, можете да използвате изкуствения интелект, за да съставите съобщение, да обобщите информация или да сравните различни опции, и след това да решите кое е най-подходящо за вас.